Земята е дома на всичко живо. Тя е основата, върху която стъпваме и отробата, от която се раждаме. Без нея нито духа, нито душата, нито разума биха имали къде да се проявят. Земята е тялото, материалният израз на всичко невидимо в нас. Тя е формата, която съдържа духа, съда, в който се събира живота. Да си свързан с земята означава да си тук, присъстващ, стабилен и реален. Да усещаш живота не само като идея, а като пулс, движение и плътност. Земята е търпение. Тя не бърза, не се съпротивлява, просто поддържа живота. В нея всичко се ражда, расте и умира по естествен ред. Тялото носи тази същност в себе си. То е част от големият ритъм на природата. Вдишване и издишване, растеж и покой. Когато се откъснем от този ритъм, губим контакт с материята и започваме да се чувстваме изгубени, напрегнати и без посока. Земята е енергията, която ни връща в настоящето, в усещането, в тялото, в онова просто, но свещено, тук и сега. Тялото е домът на духа. То не просто е инструмент, а свещен съд. През него животът се преживява, чрез усещанията, допира, движението, вкуса и дъха. Всеки път, когато отричаме тялото си, отричаме и земята. А когато го обичаме, почитаме живота. Тялото носи мъдростта на поколенията. Всяка клетка помни историята на рода. Всяко движение – ритъма на природата. Затова земята е и памет. Тя пази, съхранява и поддържа. Когато се научим да слушаме тялото, ние започваме да чуваме гласа на самата земя. Много хора смятат, че духовността е над материята. Но всъщност, духът се проявява чрез материята. Без тяло няма действие, няма опит, няма сътворение. Материята не е враг на духа. Тя е неговият израз. Всичко, което е духовно, търси форма. Мисълта търси слово, любовта допир, идеята дело. Земята учи наред, постоянство и конкретност. Тя ни напомня, че мечтите се превръщат в реалност чрез действие, труд, внимание и време. Духът вдъхновява, но земята осъществява. Застани изправен. Стъпалата ти са стабилно на земята. Дишай бавно и осъзнато. С издишването почувствай как тежестта на тялото се отпуска надолу, към земята. Представи си, че от ходилата ти излизат корени, които се спускат дълбоко в почвата. Колкото повече дишаш, толкова по-надълбоко слизаш. Почувствай стабилността. Земята те държи. Тя те храни и те пази. Кажи си мислено: свързан съм с земята. Позволява ми да ме поддържа. Доверявам се на тялото си. И остани така няколко минути. Ще усетиш как мислите се успокояват, дишането се задълбочава, а енергията се подрежда. Това е земята, която те връща в центъра ти. Земята е границата, която дава форма. Тя не ограничава. Тя определя. Благодарение на нея духът се проявява в действие, а идеята в реалност.
Да живееш в контакт с земята означава да уважаваш материята. Да се грижиш за тялото си, за дома си, за делата си. Да осъзнаеш, че всичко материално е свещено, когато е израз на осъзнатата енергия. Когато духът, душата, разумът и тялото работят заедно, човека става като дърво, дълбоко вкоренено в земята и едновременно протегнато към небето. Земята е последният елемент, но и основата на всички останали. Без нея въздухът няма къде да се движи, огънят няма какво да храни, а водата няма в какво да тече. Тялото е последната точка, където духът става видим. И ако се научим да го обичаме, ще разберем, че духовното и материалното никога не са били разделени. Почитай земята, храни я с благодарност, ходи бавно, с осъзнати стъпки. Дишай дълбоко, усети тежестта си. Това е животът, който те държи. Защото когато си свързан с земята, нищо не може да те раздели и разклати от нея. И тогава ставаш това, което винаги си бил. Човек между небето и земята.